резултата за актуализацията и имате ясно отношение. Господин Орешарски, два въпроса. ГЕРБ са против актуализацията, но настояват за 150 милиона допълнителен социален пакет на второ четене да бъде отмъкнат. Има ли шансове за сериозни размествания? Синдикатите също искат допълнителни пари. Напълна всичките критики, че дигате дефицита. И един въпрос във връзка с събитията от този ден. Считате ли за грешка акцията с извеждането на депутатите с автобуса и ще търсите ли персонална отговорност някъде? На първия въпрос, сигурно и 150 милиона социален пакет няма да бъде достатъчен. Това, което ще се опитаме, всъщност част от пакета вече беше обявен. Това, което ще се опитаме и до края на годината при възможности допълнителни обаче, е да покрием и да усилим и други социални мрежи. Но на този етап не предвиждаме по-голямо увеличение на дефицита от това, което сме планирали. Това е между това, че ми законово ограничено, така че ние се придържаме към действащото в момента законодателство. Що се касае на противоречието в позициите на ГЕРБ, приемам го за нормално, тъй като господин Младенов е социален министър. Чухме от другите представители на ГЕРБ точно обратно тези. Но мисля, че такъв разнобой е имало и в миналото. Що се касае до събитието от онази вечер, приемам за голяма грешка действията на тези, надявам се, малка група от протестиращи, които ескалираха напрежението и не се държаха по демократичен начин. Демокрация с насилие не се установява. Другото е въпрос на оперативни решения на място и аз не бих могъл да коментирам, тъй като не съм ръководил операцията. Господин Орешарски, по отношение на протестите, прокуратурата се самосезира за единични случаи на полицейско насилие, а също така и омбудсмана се самосезира. Каква е вашата позиция? Второ, ще искате ли свикване на консултативен съвет за национална сигурност? И трето, възможен ли е диалог от страна на вас, управляващите, с опозицията и по кои теми? Радио К2-единица Гатинска. Много въпроси станаха. Три. Първият беше за това, че прокуратурата се самосезира, омбудсмана се самосезира за насилие. Не искате от мен да коментирам действия на главния прокурор или на който и да е прокурор. Те са независими власти и действат в рамките на своите си правомощия. Втория. Нека да изчистиме първият. Има кадри с полицейско насилие. Единични полицаи упражняват насилие срещу гражданите, които са били от страната на Александър Невски. Това допустимо ли е първо? Аз видях всякакви кадри. Видях кадри, на които хора хвърлят едри камъни, които няма как да са из центъра на София, което сигурно говори за предварителна подготовка. Но пак ви казвам, аз не бих коментирал действия на прокуратурата. Чия е тази предварителна подготовка? Вчера се чуха мнения, че зад протестите стои олигархията. Коя е олигархията? И кой дирижира протестите? Дирижира ли ги някой? Аз не съм казал такава нещо. Не, но каква е вашата визия? Може ли да направим лични интервюта в момента? Това е брифинг. Втория въпрос. Да. Ще искате ли свикване на консултативен съвет за национална сигурност? Това би следвало да бъде инициатива на президента. Нали, ако той го направи, естествено, аз ще отзова. От периодичните контакти, които имам с него, не съм останал впечатление, че той го намерява да го направи. Искате ли диалог с опозицията и ако да, по кои теми? Ами тази сутрин дебата по актуализацията беше форма на диалог и при това мисля най-нормалното условие на парламентарна република. С голямо внимание се отнесах към всички техни бележки, обитах се на по-ключовите от тях да отговоря, да разсея съмнения, които имаха и опасения и да дам пояснение на други въпроси. Добре, да. Може ли?
Утре предстои Националния съвет на БСП да обсъди проекта програма за управление, която, доколкото знам, ще бъде следваща седмица в парламента. Защо предвидите мерки с програмата за само до проекта? Това е някакъв знак, който тогава смятате, че ще имате възможност да управлявате спокойно или не търсете каквито и да е скрити сигнали в програмата, както до сега се опитваха да го правят заради политическата обстановка, да се търсят някакви извънредни действия по отношение на програмни намерения. Всъщност, още в началото на мандата обявих, че имаме програмни приоритети, които ще развием в програма, а междувременно от програмните приоритети от първия ден на кабинета изведахме група спешни и неотложни мерки, част от които вече са изпълнени и аз отчетах. Друга част са в ход на изпълнение. Всъщност предстои, надявам се да бъде наскоро, до края на другата седмица, да одобрим програма, така както е правил всеки български кабинет до този момент. Няколко месеца след мандата да внесе за одобрение цялостната си програма. До кога тази програма е добро лица, поне така отредим се на ПСП, това не виквам, защо е добро лица само. Не чуди да. Ако тази програма успеем да я изпълним до пролета, ние би следвало да сме гениални, а ние не сме такива. Нали, това е програма с много мерки, част от които дори прехвърля този мандат, аз много бих се радвал, когато програмата се дискутира в зала, да се включи и опозицията, за да може някои от дългосрочните мерки, безспорно е, че те могат да бъдат само стартирани сега, да се изпълняват и в следващи години. Дори има някои мерки, които сигурно надхвърчат и 10 години. Може ли да перефразирам въпроса на колежката? Янаки Стоилов вчера каза, че програмата, която ще приеме пленума, ще е с хоризонт до март. Той го каза. Това означава ли, че БСП вече обсъжда варианти за предсрочни избори през май? БСП като мандатоносител може да реши до кога да свърши мандата. До утре, до март или до края на мандата. Това, което аз съм поел като ангажименти, е на база на тази програма да правя периодични, краткосрочни, в рамките на няколко месеца, екшън планове или планове за действие, които да отчитам. И мисля, че до този момент, макар да е все още в самото начало, се стрема да правя точно това. А с вас вариант за избори до май, през май обсъждане? Аз не съм политически човек и няма да участвам в каквито и да е избори, така че не ми задавайте на мен въпроси за избори. Господин премиер, обръщам се към вас, защото има дефицит на изказвания от икономическия министър. Кога ще видим мерките в сферата на енергетиката? Кога ще видим не само наливане за покриване на дупки в ВМЗ, Сопот и други компании, а нещо дългосрочно, което или тия фирми да ги заздрави, или да се раздели държавата с тях по някакъв начин? Ето в тази програма ще има такива принципни мерки, които в последствие ще бъдат развивани на отрасъците от време, за които аз говорих и има. Другата седмица, така ли вече? И другата седмица ще надявам се да имаме цялостна програма. Колеги, благодаря ви. Благодаря ви и аз.